Здравейте, деца и родители, малки и големи! Днес искам да ви прочета още една история за Барбароните, която се казва Тортата. Книгата е малко скъсана, малко мръсна, защото синът ми изяде малко от нея, рисува, но не се стряскайте от това. Приятно слушане! Татко Барба имаше рожден ден и мама Барба се зае да му направи изненада. Торта с еклери. Барбароните се въртяха в кухнята край нея и помагаха. Като видя еклерите, Барбарири се облиза. Ах, како хаят! Преглътна той. Но мама Барба не разрешаваше на децата да опитват еклерите, преди тортата да е готова. Тогава Барбарири измисли страхотна хитрост. За да не забележи никой нищо, той се преобрази на еклер и на спокойствие излапа всички еклери. Но беше се преобразил така майсторски, че мама Барба го взе за еклер, който трябва да бъде опечен. Барбарири едва се изплъзна от фурната. Мама Барба много се ядоса. Щом не слушате, излезте от кухнята, веднага, всички до един. Най-после мама Барба можеше да прави тортата на спокойствие. Тя се протегна да вземе захарта и, без да иска събори, торбичката с брашно. Какво да се прави? Дори майките понякога правят бели. Най-после всичко беше готово. Каква приятна изненада! Татко Барба се зарадва много. Честит рожден ден, татко Барба!